9. Ей, колко ни е хубава, Юка, кой като теб? Аз се чувствам малко неудобно се чувствам. Аз мисля, че много удобно ще кажа, че се чувстваш типа неудобно. Нещото красиво, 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 красиво и на финала тук. И не като Жоро, обаче въпреки всичко, за да не ти е твърде красиво, ни да караха сложиме снимки на Дарин и на Жоро. А те тук ли са? О, слава Богу. Много хубаво, не е на хубаво. Дарко е тук, Жорето, там всичко е. Може да се укрути тази красота. Обаче, да, смисъл, оставете тук Дарко, Жоро и така нататък, всички знаем къде са, един на репетиция, другия в Париж. Аз питам, дойдох гладна, не спала и в края на краищата няма никой в кухнята, няма храна. Аз не знам, че съм дошла за храната, не ме разбирате. Така излезе, че за храната си дошла. Криси, кажи ти. До спиването не мога да изразявам днес правилно. И докато нашите готвачи изобщо не знам къде са, последните седмици знаят, че идват финалистите, победители от Hell's Kitchen. И аз викам сега, ще се обадам на Станислав, ако може бързо да дойде от Перник, като видях, че няма тук кой да готви. Обаче, къде да дойде? Той е в Гърция. Ей така. И аз съм. И така са победителите в Hell's Kitchen. Така е, събира погледите и искам да ви покажа. Колеги, може ли да пуснем едно видео? Не едно видео да ни снимем си какво прави. Ето яде си с карибки на плажа. Да, Станиславе, не се ли чувстваш малко неудобно? Е, голяма работа. И чак дава съвети, само да ви кажа, чак дава съвети, че там трябва да поддържаш форма и на плажа, видиш ли, не ядеш бургери, а ето такива нискокалорични храни. Салатки, скариди. Не знам, аз на гръцките плажове други неща правя. Вижте, вижте пясъка. А, какво ще кажете за тази снимка? Храните, вижте как действат. Действат изсушаващо на мускула. Но към мен ми стане интересно, Криси, какви други неща прави до тези плажове. Ами, например, на гръцките плажове има 12 вида шампанско. О, да. И сега се чудя, да, защо той се възползва. С две думи, Гала, гръцко предаване желаем да правим от Юли. Желаем, да. И да чуваме по-тесно как беше Криси на здраве. Яма ли беше? Да, яма се, сигурно не знам. А сега имаме само нуше, е тело ли го, Неро? А защо Неро? Каква вода? А, може ли малко вода? Да, бе, защо вода? Няма ли узаки? Няма ли такива работи? Няма нищо узаки. Чакайте сега малко, обаче тук да ви кажа някакви неща. Още ти се и ти на ужас преди малко, сега си натрупала много. Давай да ви. Време, време. Е, значи то бива, бива. Давай, давай. Така, сега искам да кажа за Хайди Клум, която е във Венеция. Мен там много ми се ходи, честно ви казвам. И там има около шампанско, Криси. Има, така, има. И една чайка и отмъкна нещата от масата. Те където редовно. Също така, не съм видяла чайка да отмъква алкохол. Е, ето виж какъв отмъква, виж храна. Ама може да има пияна чайка. Тук, между другото, искам да ви кажа, че имаше много хубава музика на чаша. Юли, случвало ли ти се да чуваш така да свири някой на чаша? Много, да, да. Да. Много е приятно. Ама пък не ми се е случило никога да видя черна чайка. А ти си изненадата. Да. Да. Много, много прекрасно. Успяли се да посетят с любимия и Том и къщата на Ромео и Жулиета, която е в Верона. Да. А били ли сте там? Да. Да, всеки ден. Искам да ви кажа, добре, Гала, ти там не се пишеш едни неща, като ги заключи, като инарчо, какво стана? И други неща правиш, не съм писала нищо. Ми аз писах три години, потърках, нищо не потърках, той то. Така ли? Ще пратим на друго място, аз ето знаем много места по света. Аз знам много места по света, храмове, места, всичко. Някой храм, аз имам идея за храм, пак храм за логията. Ти кой ли си в този банкок? Ама Румина пропиля по това време всички вече. За това най-ме яд. Какво направиш това положение? Е, какво да ви кажа, тя Роми. Йо-хо-хо! Това е приключи времето си, времето ви за днес, моето също. Времето не свърши. Утре обаче е петък, любимия ден на всички ни. Много интересни неща сме подготвили. Чакаме ви в 9:00.